мадам Панайотова. Благодаря ви, господин председател. Почти месец след парламентарните избори в България и по-малко от година до европейските са налице тревожни тенденции. На национално ниво предизборните кампании стават все по-агресивни и лишени от дебат върху реалните проблеми, от което се възползват крайни националистически формации. Резултатите от изборите в България доведоха до парадокс първата политическа сила ГЕРБ да остане в опозиция за сметка на коалиция от политически сили с несъвместими платформи по стратегически въпроси като данъчната, социалната и енергийната политика, формирана от председателя на ПЕС, подкрепата на крайно националистическа партия Атака. Недопустимо е господин Свобода да призовава към компромиси с преглъщането на горчиво хапче, начинът по който той толерира допускането на крайните националисти, като да бъдат решаващ фактор за настоящето българско правителство. Колкото повече антиевроатлантически формации се толерират в Европа и вземат превес, толкова повече Европа и нейните граждани ще изостават в развитието си. Така горчивото хапче ще се превърне в неизлечима болест, от която Европа трудно ще се възстанови. Благодаря.